Областна администрация съдейства при нужда от информация за Хасковли в Брюксел. Орловите скали край село Сърница са древно светилище. В Деня на водата учредиха клуб Млад еколог. На 22 март вие сте с новините на ITV. Добър вечер! Серия атентати удариха в сърцето на Европа. Тази сутрин взривове са избухнали на летище Завентем и метростанция Малбек в Брюксел. 34 души са загинали, а над 200 са ранените при терористичните актове. Отговорност за кървавите атентати е поела Ислямска държава. Това предаде руската информационна агенция ТАСС. Областна администрация Хасково съобщи, че е готова да съдейства на всеки, който търси информация за свой близък в Белгия. Поредицата започва с два взрива на летище Завентем в Брюксел около 8 часа сутринта местно време. Атентатите там отнемат живота на 14 души, ранените са най-малко 96. Час и 10 минути по-късно има взрив и на метростанция Малбек. Малко преди атентата там е била и майката на заместник-председателя на Общинския съвет в Харманли Светлана Николова. Разбрах, че е минала буквално 5 минути преди атентата в метростанция Малбек. Т.е. хванала е предишния метровлак, ако е била закъсняла, е хванала другия. Не ми се мисли какво може да се случи. В този час пътуват предимно ученици, деца с родителите, работещи. Трима ученици от Димитровград също са били на косъм от атентатите в Брюксел. Децата са били на посещение в Европейския парламент. Те са добре и са отбелязани като спасени в социалната мрежа. По улиците на Брюксел патрулират екипи на специалните служби, а хората не излизат навън. Европейския парламент увеличи нивото си от заплахи. Това се случва и на ниво Белгия като цяло. Но наистина това, което трябва да се запитаме е до кога тероризма ще предизвиква такъв хаос, до кога ще продължаваме по този начин. Ние сме много притеснени, но както ви казах, аз от рано сутринта съм в офиса в Брюксел. Тук ситуацията в Европейския парламент е сравнително спокойна, тъй като една голяма част от хората не са дошли на работа, тъй като са видяли това, което се случва. Друга част от хората може би няма да идват в парламента, тъй като всички срещи са отменени, въпреки че комисиите продължават, но има много други събития, които се случват. Според световните медии, белгийската полиция арестувала двама мъже, за които се смята, че са свързани с днешната кървава атака. Силите на реда издирват екстремисти в случай, че се готвят атентати. Според Ева Полунова, всички трябва да отправим ясно послание и да се справим с тероризма. Да видим едни твърди действия на националните правителства за връщане сигурността по улиците на европейските градове и много ясно желание заедно да продължим да съществуваме в променената ситуация в света, която наблюдаваме сега. Областната администрация в Хасково обеща съдействие на всички, които имат нужда от информация за своя близък в Белгия. В писмо до медиите губернаторът Станислав Дечев пише, цитирам: «Ударът на терористите по Брюксел, символът на европейското единство и цивилизация, е брутален акт, който няма място в съвременния свят». Назначени са нови трима директори в община Хасково от днес. Това съобщиха от пресцентъра на администрацията. Те поемат дирекция хуманитарни дейности и обслужване на населението, дирекция администрация и правно-нормативно обслужване и отдел архитектура, градостройство и кадастър. Златка Караджова отнес е директор на дирекция хуманитарни дейности и обслужване на населението. Тя обединява съществуващите преди новото щатно разписание дирекции, образование, култура, младежки дейности, спорт, здравеопазване и социални дейности и ГРООН. Златка Караджова е икономист по образование, работила е дълги години в социално подпомагане. Била е и началник на дирекцията. На поста тя заменя Ралица Кисекчиева. Катя Терзиева, която е педагог, е назначена като главен експерт образование. Гергана Керимова е друго ново назначение. Тя е икономист и поема дирекция администрация и правно-нормативно обслужване. Юлиана Ангелова е началник на отдел архитектура, градоустройство и кадастър. От тази седмица още 60 души ще работят за община Хасково. Те са наети по програма за заетост на трайно безработни лица до 29 години. Позициите, на които са назначени, са като озеленители, метачи, работници поддръжка и общи работници. Част от тях ще работят в селата на територията на общината.
Орловите скали в местността Доган, Каякра и Минерални бани са древно светилище. Това твърдят археолозите професор Анна Радулчева и доцент доктор Стефка Иванова. Двамата учени от БАН вече са посетили скалните образования край село Сърница за първоначален оглед. Припомняме, че при няколко седмици младият фотограф Мирослав Чобанов направи снимка на мъжка глава, изваяна в скалите. Мирослав Чобанов прави снимката на орлови скали по време на фотосесия преди седмици. Първата скална глава е на височина около 30-40 метра. Кадърът фотографа прави с риск за живота си. По време на огледа с археолозите са открити още три интересни находки. Скално образование, което много прилича на ангел глагола и на тату. Става въпрос за жертвеник или за малка астрономическа обсерватория. И доколкото се посъветах с професора Дунчева, тя каза, че това е трето в България такова място. В близост до първата каменна глава има разположена и още една. Според професор Анна Радунчева, светилището край Орлови скали от преди 4000 години. Толкова стара е и намерената керамика. Той е част от система, която обхваща тату, перперек и белинтаж. Те са функционирали в унисон. Хората, които са ги създали, те ги посещават, знаят и тръгват, може би за всяко племе е различно, тръгват от една страна и продължават, обикалят всичките светилища в дните, в които тяхното вярване е позволявало. Тук има вода, има пещери, задължително има ниши. Професора Дунчева е категорична, че е невъзможно скалните образования да са дело на природата. Те са изработени от човешка ръка, с камени, а не с метални сечива. Според доцент доктор Стефка Иванова, скалните структури са дело на енеолитни хора, които са съществували преди траките. Това е една от най-развитите и правени чест, че на нашите земи има тази цивилизация, която е първата цивилизация, която е наречена първата европейска цивилизация, не култура, цивилизация. Това са хората, които за пръв път в света обработват златото. Хората, които добиват солта, която тогава имала стойността на златото. Хората, които имат много стройна религиозна система, много развита. Хората, които провеждат много сериозни астрономически наблюдения. Фотографът Мирослав Чобанов, който открил жертвеника, поиска скалата да носи неговото име и да се нарича Чобанова скала. Още за откритието край минерални бани, светилищата Перперек и Тату, гледайте в рубриката ни Актуално интервю след централната емисия новини този четвъртък. За трета поредна година деца от първи до трети клас от общинските училища в Димитровград ще имат възможността да преминат профилактични прегледи. Това съобщиха на пресконференция от администрацията. Прегледите ще са по график от 11 до 19 април. Целта на станалите традиция профилактични прегледи е, ако децата имат здравословни проблеми, те да бъдат откривани още в ранна възраст, за да се вземат необходимите мерки. Първокласниците, които са 391 на брой тази година, ще бъдат прегледани от специалист офталмолог, т.е. за проблеми свързани с очни заболявания на очите на децата. Второкласниците ще бъдат изследвани за наченки на гръбначни заболявания от рехабилитатор, те са 416 на брой. А третокласниците ще бъдат прегледани от стоматолог за проблеми с развитието на зъбките на третокласниците. Те са 405. Родителите на децата ще бъдат информирани и ще попълнят декларации за съгласие. Профилактичните прегледи ще са между 11 и 19 април. От Общинска администрация съобщиха още на днешната пресконференция, че за 6-та година организират инициативата по засаждане на декоративни дръвчета в алеята на Новия живот в парк Марица. В събитието могат да се включат родини на малчуганите, родени в периода 23 февруари – 10 март 2015 година. Засаждането ще стане на 24 април, когато е цветница. Желанието за участие в алеята, в традицията Алея на новия живот, може всички родители, близки на новородените през предходната година, да заявят от днес, 22 март, до 12 април на гише номер 6, като попълнят заявление, което заявление могат да намерят на место, но могат и да изтеглят от сайта на общината. Дръвчетата са осигурени от общината. От администрацията призоваха за подкрепа при гласуването за наградата Община с най-добри социални политики.
Онлайн гласуването на интернет страницата на Национален алианс за социална отговорност е стартирало на 20 март и продължава до 10 април. 22 са общините, които са номинирани. Десетки килограми пластмасови капачки събраха от детския отдел на регионална библиотека Христо Смирненски и ги предадоха на читалище Пейо Яворов. Там, преди два месеца, хасковски майки стартираха кампания за набиране на средства, с които да се закупи апаратура за неонатологичното отделение в областната болница. Капачките са събирани в продължение на 6 месеца от читатели и от персонала на библиотеката. Идеята е била да се приучат децата на разделно събиране и опазване на околната среда. Впоследствие служителите от детския отдел научават за благородната инициатива на клуб Мама при читалище Пейо Яворов и решават да се включат. А кампанията на хасковските майки е била обявена на 21 януари, когато е рождения ден на клуба. Това са майки с деца до 5 годишна възраст. Една от майките просто, така, детенцето е било на 8 месеца родено и говореше за ковиоз. Евентуално, дали не бихме могли нещо да направим, за да се закупи, защото са малко ковиозите в нашето магио. Но ние след като разговарихме, всъщност, свързахме се с лекарите, стана ясно, че в отделението за недоносени има доста апаратура, която все още липсва и има нуждата, и която е по-евтина от един ковиоз. И тогава се насочихме към перфузор. Перфузорът е апарат за хранене на недоносени бебета. Цената му е 890 лева. На първо време дамите стартират акцията си с събирането на пластмасови капачки, които ще бъдат предадени в пловдивска фирма за рециклиране. Тони половина капачки са необходими, за да се набави сумата. За сега са предадени малко повече от 200 кг. Затова всеки, който желае, може да се включи в благородната инициатива, като остави събраните от него капачки в детския отдел на библиотеката или в читалище Пейо Яворов. Абсурдна табела беше поставена на детска площадка в Първомайското село Градина. Кметът Балю Балев, бивш спортист и спортен журналист, забрани играта с топка на площадката. Табелата предизвика вълнение сред майките, посещаващи мястото с децата си. Забранено играта с топка от кметството. Липсващите препинателни знаци и несъгласуването на думите създават грешна представа какво точно се забранява. Кметът на селото Балю Балев пък поясни, че трябва да се прави разлика между детска и спортна площадка. Детска площадка, където събират малки деца с детски колички и т.н. А по-големите, като играят, пречат. В същото време не се пази нищо. Оградата се съсипа, вече се видяваме в другата градинка, където беше разрешено да играят футбол. За да има разбиране от двете страни, предлагам тук на улица Сашо Димитров, където няма ограда, където е зелена площ, където преди години играеха. Тук, ако трябва, въртиш им сложи да играят тук, но просто е съсипия, стреса зора да направим нещо, ограда, да поддържаме цветя и т.н. и някой дири след нас всичко да го съсипи. Майките имат свои аргументи. Те не се чувстват виновни за състоянието на площадките в село Градина. Както се вижда, площадката е почистена, всяка вечер са мете, хвърлят са кошовете най-редовно, търмачи са. Децата какво хубаво се играят, ритат тази топка. За сега проблемът е решен, като табелата е премахната от засегнатите. Но майките не спират до тук. Те имат искания. Беше обещано за площадката врати да се сложат, но все още ги няма. Също, ако има и една по-малка люлка, нали, с предпазни колани, тъй като по-малките не могат да се люлят на тези люлки. И ще бъдем доволни, но нека децата да играят. Това ни е желанието да има деца, да се развиваме. А за желаещите да ритат футболна топка в село Градина е отредена ето тази поляна. Областният информационен център в Хасково се включва в общата национална инициатива на мрежата от центрове България под надслов «Успешни заедно». Това съобщиха на пресконференция днес. Кампанията е насочена към бизнеса, като основната цел е да предоставя информация, свързана с възможностите за финансиране по европейските програми през 2016 година.
В Хасково от областния информационен център са предвидили няколко събития и срещи по повод на стартиралата национална инициатива. Първата от тях е на 24 март от 10:30 в залата на НТС. Там ще се проведе младежка трудова борса, организирана от Бюрото по труда. Експертите от центъра ще се включат, като информират младежите и присъстващите работодатели за възможностите да стартират собствен бизнес с европейски средства. На 25 март, всъщност следващия ден, ОЕЦ Хаско ще присъства на среща с бизнеса в град Харманлин, където ще представя същите теми. Инициативата ще завърши на 9 май с заключително събитие, което все още се уточнява какъв формат да бъде, какво да бъде, но то пак ще бъде насочено най-вече към бизнеса. От Хасковския информационен център съобщиха още, че договорът за новия проект, по който центърът ще продължи да работи в следващите 3 години, е подписан от управляващия орган в лицето на общината и вече е стартирал. Срокът му е 37 месеца, бюджетът е 315 000 лева. Този път от центъра ще могат да си закупят автомобил, което ще улесни работата на експертите и ще им даде повече самостоятелност. В националната кампания «Успешни заедно» се включи днес и Смолян. Кампанията се реализира на национално ниво от всички 28 областни информационни центъра. В Смолянска област са подбрани конкретни фирми, с които ще се осъществи контакт и при проявен от тях интерес през целия месец април ще се реализират дни на отворените врати. Предвижда се в тях да участват ученици от горен курс, както и журналисти. Ще отидеме на място, където всички младежи журналисти и ние да се запознаваме с това фирмата какъв проект е изпълнила, какъв проект в момента изпълнява, какъв е продукта и услугата, с какво е проекта с европейски средства, с какво е подобрило работата на фирмата. По време на тези срещи ще се предоставя и актуална информация за възможностите на новите оперативни програми. Младежите пък ще имат възможност да разберат за необходимия на фирмите профил от специалисти и така да се осъществи връзката бизнес-училище. За началото на май е планиран и бизнес-форум, на който освен всичко друго представителите на фирмите да споделят и своите проблеми. Финалът на кампанията ще е на 9 май. Самото заключително събитие ще е в рамките на дня 9 май. Смятаме да има щандове на дирекция Бюро по труда, да има щанд на кариерен център, нещо като трудова борса, ако може да се организира. Също така нашия щанд на областния информационен център. Ще има щандове, където отново включилите се в кампанията бизнес представители могат, ако желаят, да изложат своите продукти или услуги. Инициативата ще завърши с концерт по повод Деня на Европа. Млад еколог, така се казва клубът, който учредиха на днешния Световен ден на водата в Младежки център Хасково. 12 ентусиасти, ученици от различни хасковски училища представиха своите цели, свързани с редица планирани инициативи за това градът ни да бъде по-красив и чист. Младите еколози се събраха днес в конферентната зала на Младежкия център, за да оповестят учредяването на своя клуб и да отбележат Световния ден на водата. По този повод те представиха много полезна и изчерпателна презентация, чийто автор е Стефан Айвазов. Например, за производството на 1 кг картофи са необходими 246 литра вода. За 1 чип дънки почти 11 000 литра вода. А за 1 автомобил среден клас 379 500 литра вода. Мотото на клуба е «Посади дърво, ходи пеша, бъди здрав, спаси планетата, да вървим заедно в една по-зелена посока». Клубът си е поставил амбициозните цели да провежда много инициативи, свързани с опазване на околната среда, с това да направим града малко по-красив, малко по-чист. Апелирам всички, които имат желание, за сега децата са 12, но ние приемаме и нови участници в клуба, да се включват в инициативите, защото това, което правят, всъщност засяга тях самите. Те са част от природата, която ние трябва да опазваме. Това е вторият екоклуб в Хасково. Първият е създаден преди години в Обединени ученически общежития. От името на РИОСВ Хасково, нашия директор и моите колеги ви поздравявам за тази инициатива. Радваме се, че млади хора като вас, както каза преди малко един журналист, вместо да ходите по дискотеки, да пушите и да пиете, вие сте решили да спасите природата. Ще се радвам много инициативи заедно да реализираме от тук нататък.
Новоучреденият клуб получи като подарък и единият от трите зелени пакети за областта на Министерството на околната среда и водите с идеи, екоигри и викторини. Традиционният пролетен концерт на детски танцов ансамбъл Южняче препълни голямата зала на младежки център Хасково вчера вечерта. 130 деца на възраст от 5 до 18 години взеха участие в празничната програма. Богатият репертуар от танци беше изцяло на пролетна тематика. Всяка година на първа пролет 40-годишният ансамбъл Южняче с ръководител Васко Димов изнася пищен празничен спектакъл пред гражданите на Хасково. Тази година талантливите танцори представиха богат репертуар на пролетна тематика, като танците и музиката са на водещи хореографи и композитори от страната, като Цветан Лозанов, Иван Тодоров, Стефан Мутавчиев, Коста Колев и други. Децата заслужиха аплодисментите на стотиците зрители в залата с изпълнението на мегдански хора, танци от Северна България, Дунавско хоро, танц на цветята и постановката «Имало едно време», чието събития съвпадат с пролетните празници обичаи. Денят на първа пролет е особено специален за Южняче, защото на 21 март през 1983 година със специален тържествен ритуал ансамбълът получава своето име. Теодора Калайджиева от Обединено детско заведение номер 15 в Хасково се класира на първо място на националния музикално-фолклорен конкурс Орфеево изворче. Други двама възпитаници на детската градина, Кристияна и Никола Танасови, получиха покана за участие в фолклорния фестивал Музите в град Созопол. Теодора Калайджиева и близнаците Кристияна и Никола Танасови представяха достойно Обединено детско заведение Слънце и Хасково на 16-то издание на детският национален музикално-фолклорен конкурс Орфеево изворче в Стара Загора. В категорията за индивидуални изпълнители в първа възрастова група Теодора бе класирана на първо място. Златен медал и спях малка мома седенчица. Близнаците Кристияна и Никола също показаха гласови данни и впечатлиха публиката. На конкурса в Стара Загора те изпълниха две песни. Мари момиченце и изгубила веселинка коланче. Харесваме ги, защото те са весели. С изпълненията си Кристияна и Никола получиха покана за участие на фолклорният фестивал Музите, който ще се проведе в град Созопол. На конкурса в Стара Загора децата бяха подготвени от музикалният педагог Бонка Стоева. Децата изключително добре реагират на фолклорната музика. Тя е много ритмична, харесва им. В всички песни има и възпитателен елемент и особено подходяща за работа с деца. От Обединено детско заведение Слънце вече са подали заявка за участие в кит на Тракия пей танцува. Четири първи, пет втори и едно шесто място за хасковските щангисти на Държавното първенство по вдигане на тежести. Шампионатът се проведе в Асеновград. Високи резултати записаха състезателите на клуб Бяла мечка при участието си в първи кръг на Държавното лично отборно първенство. В Асеновград Хасково ли стигнаха до 4 първи, 5 втори и 1 шесто място. Най-добри резултати в категориите и възрастите се показаха Мария Магдалена Кирева, Василена Тодорова, Лара Лозанова и Николай Бойчев. За Николай, който се състезава в категория плюс 85 кг при кадетите до 15 години, това бе първо челно класиране. Най-добрите му показатели в Асеновград бяха 80 кг в движението изхвърляне и 105 кг в изтласкването. Тежката категория Николай се представи отлично, допусна там някакви дребни грешици, но това не му оказа влияние на класирането. Сега вече ще правим корекции на грешките, които сме правили в състезание, за да мога да за личното първенство да сме по-добре. В
Втори места в категориите се записаха Христо Сотиров и Стайко Араджиев при кадетите до 17 години, Габриела Кирева при кадетките до 15 и Антония Ангелова при кадетките до 17 години. Майя Иванова също се класира втора. Това бе първо участие за Хасково лигата след около година прекъсване заради последния допинг скандал в родните щанги. Майя се класира втора в категория до 58 кг при жените. Шести при кадетите до 15 години се класира Георги Делчев. Даниел Николов с пореден медал от международното състезание по бадминтон. Хасковлията в тандем с Иван Русев се класираха на трето място на двойки на турнир в Румъния. Хасковлите Даниел Николов и Пейо Бойчинов записаха участие в международен турнир по бадминтон за мъже и жени в румънският град Тимишоара. Даниел стигна до поредното си отличие. На двойки заедно с Иван Русев се класираха на трето място. На полуфинала двамата загубиха от хърватите Звонимир Дуркиняк и Звонимир Хоблинг. Състезанието мина добре, очаквахме по-добри резултати, двойката станахме трети и се радваме за този успех. Трудно ли беше така да стигнете до третото място? Не бих казал трудно, понеже на четвърт финал опонентите ни се тръгнаха от турнира, явно ги е било страх да играят срещу нас. И изиграхме само две срещи и се класирахме на полуфинал така. В индивидуалната надпревара Николов не успя да стигне до медалите. Хасковлята вече се готви за срещите си от австрийското първенство, след което ще участва на европейско първенство във Франция. Такива бяха новините днес от екипа на ITV. Хубава вечер, дами и господа!